Кой крем от Victoria Beauty е за теб? Age Pro дневен озаряващ крем за лице против бръчки с витамин С и SPF 20. Той хидратира кожата, защитава я от вредните слънчеви лъчи, подобрява еластичността и здравината и спомага за редуцирането на бръчките и финните линии. Също така е съюзник в борбата с хиперпигментацията. Изсветлява, като подобрява вида на зрялата кожа и подчертава естественият блясък. Хидрашот крем за лице с хилуронова киселина, органично алоe вера и ниацинамид. Наситен хидратант за ежедневна употреба. Осигурява 24-часова хидратация. Идеален е за чувствителна или дехидратирана кожа. Той успокоява раздразненията и придава на кожата свеж и сияен вид. Blemish Out дневен и нощен крем за лице против пъпки с гликолова киселина, салицилова киселина, цинк, ниацинамид и масло от чайно дърво. Възстановяваща и коригираща грижа за проблемна кожа с пъпки и разширени пори. Таргетирано действие срещу пъпките, черните точки и разширените пори. Той ще пречисти, матира и ексфолира кожата, за да спомогне за възстановяването при проблем.